Това го е започнал Хан Аспарух преди 1300 години. Ние сме само едни продължители на това, което е било преди нас. И ние непрекъснато си казваме, кои хора трябва да се върнат в България? Значи, ако искате уникалната подредба, която една голяма корпорация може да ви даде, стойте си в Англия. Ако искате една ултраподредена държава, стойте си в Германия. Ние не можем да направим тези корпорации, които са в Англия, те са само 200 години. Ние не можем да направим такава подредена държава, каквато е Германия, защото ние не сме германци. Тоест има хора, за които Германия е по-добро място. Има хора, за които Англия е по-добро място. И затова въпросът, който всеки един от нас трябва да се зададе, аз от какво имам нужда? И пътя към България не започва от това, какво е България. Пътя към България започва от осъзнаване на това ти кой си. Пътя към България започва от осъзнаване